Здравейте! В това непрофесионално, но все пак реалистично видео искам да направим едно кратко представяне на нашата фирма. Това е скромният ни цех, а ние сме фирма Елтермо. Както знаете, или може би не, ние се занимаваме основно с производство на термопомпи и електрически котли, както и внос и монтаж на всякакви видове слънчеви колектори. Ще ви запознаем с част от продуктите ни и основното нещо, което е важно за нас, е това, че даваме 5 години гаранция на почти всеки един от тях. Тук може да разгледате цеха ни. Това е един склад с готова продукция. Това специално са вътрешни тела на термопомпа с визията, която основно монтираме в България, която всъщност е по-ефтина. Тук може да се видят тела, които са със сел нагревател, без сел нагревател, както и празни кутии, които чакат да се превърнат в термопомпи. Основното и най-важно нещо е, че ние даваме 5 години гаранция на нашите термопомпи. Даваме 5 години гаранция, защото определено знаем какво произвеждаме. Правим го от над 10 години и нямаме почти никакви проблеми с системите. Нямаме абсолютно никакво притеснение да даваме тази безпрецедентна гаранция. Тук може да видите две води-води машини, 45 кВт, които са по един европейски проект и всъщност са вече готови. Да, ние произвеждаме вода-вода машина и определено я произвеждаме. Всяка една част е дошла тук като част и се е превърнала в тази машина. Всичко е сглобено тук. Частите са изцяло европейски. Компресор Copland, топлообменниците са полски, Hexonic, течно отделители, ресивери, ТРВ, всичко е италианско, управлението е италианско. Дори може да се види, че контакторът е български, заедно с моторна защита. Въобще, абсолютно всичко вътре в тази машина е европейско. Абсолютно всичко в тази машина е точно такова, каквото трябва да бъде. Не е липсва нито един елемент и по никакъв начин не отстъпва на една немска, австрийска, италианска или каквато и да е машина. И след малко това нещо ще се види. Малко по-насам може да видите това, което е основната ни дейност, е всъщност въздух-вода термопомп. При въздух-вода термопомп нещата стоят малко по-различни, тъй като за съжаление в България няма фирма, която може да произведе питите или корубата. Всичко това ние поръчваме от външна фирма. И тук се дозглобява. Тук монтираме компресора, слагаме шумоизолация, която в момента не я виждате, тъй като не е сложена. Ето там вляво се вижда робото с шумоизолация. Тук се добавят електрониките, клемореда за всички датчици и за всяка друга електроника, както и контактори, термозащити и всичко необходимо. Тази машина е в момент на правене, в момент на сглобяване. Така, това за външното тяло, вътрешните тела се сглобяват изцяло тук. Имаме около 10 души, които сглобяват и работят по тези машини. И сега може да видите в момента на действие. Ето това е една машина, която тепърва се прави. Това са визите, които обикновено правим за България и е за малка инверторна машина, 10 кВт с малък компресор, все още липсва разширителен съд, липсват връзките, може да се види електрическата част, която също не е готова, затова е в някакъв кошмарни стърчащи жици, но това, което е важно при нас, е, че ние разделяме управлението на електрическия нагревател и на термопомпата на две различни управления. Не, че не можем да го командваме, както всички останали правят, но смятаме, че това е плюс, защото ако случайно нещо се чупи по електрониката или управлението на термопомпата, имате резервно отопление, докато дойдем на следващия ден да го оправим. Това, както казах, е старата на визия. Тук може да видите и по-лъскавата, така да наречем, визия, която всъщност ползваме за износ. Тя е направена да изглежда като всички износни машини. Общо взето една кутия с изводи надолу като газов котел. Специфичното при нас е, че цяло, както виждате, цяло това нещо се прави изцяло тук. Топлообменника или Hexonic или Swep, които са европейски марки. Имаме трипътен вентил, имаме наръждаем водосъдържател за ел нагревателя, имаме разширителен съд, все още липсва помпата, защото това е заготовка. Специфичното при тази машина е, че повечето от носните машини имат примерно трипътния вентил се монтира отвън, не всичко е вградено вътре. При нас всичко е вградено вътре. Имате вграден филтър, имате вграден трипътен вентил, имате вграден разширителен съд, помпа, баланс вентил. Всичко е монтирано тук. Имате да сложите 4 излъза, 4 крана и да монтирате машината.
Също така, както може да видите на сайта, като визия тази машина по нищо не отстъпва на нито една от другите известни марки на пазара. Нито има нещо по-различно, нито изглежда по-лошо. Продължаваме с разходката в цеха. Тук в дясно може да видите още една малка вода-вода машина, която също изцяло произведена тук. Тази също е готова и всъщност ще бъде монтирана след 2-3 дена. В ляво може да видите топлообменниците, които използваме. С години работихме с SWEB, тъй като SWEB вече дават срокове за доставка след 3 години напред. Преминахме към една полска фирма Hexonic, която също предлага чудесно качество. Както виждате, склада е почти пълен догоре с всякакъв тип готови машини. Имаме доста части на склад, тук може да видите един компресори. Ние държим винаги поне около 100 машини готови на склад. Освен че са готови, имаме и доста части и заготовки за тях, така че да може да произведем още значително повече. Можем да говорим на доста големи поръчки. Но основната ни дейност всъщност е да работим за крайния клиент. Нашите машини отиват при къщите на хората. Така, тук в дясно всъщност може да видите една австрийска вода термопомпа, която е един клиент, който си е купил въздух вода от нас и остави за ремонт. Тя е с пукан топлообменник. Да, и австрийските термопомпи пукат топлообменници. И за съжаление обаче вместо 1000 му искат 4000 лева за ремонт. Ние обещахме да му я правим. Ако разгледате тази машина, ще видите, че тя няма абсолютно нищо по-различно от нашата вода-вода. Абсолютно същите елементи, дори като марка са същите. Компресор е същия, като тип на компресор е същия, като начин на работа е същия. А тази машина струва 10 000 лева повече от нашата, просто защото е австрийска. Това идва да покаже с какво качество правим нашите машини. Тук също може да видите все още тази готови външни тела, които чакат монтаж. Или чакат вас. Така, тук може да видите още една готова вода-вода машина, която всъщност ще бъде натоварена днес за един клиент. Тази също е по европейските програми, които са в момента, но те са за бизнеси. Не са, за съжаление, в България все още няма за крайни клиенти. Относно монтажите, тук може да видите буферните съдове, които ползваме. Всяка една термопомпа, която ние монтираме, върви заедно с буферен съд, върви с магнитен филтър, върви с всичко необходимо, за да бъде един висококачествен монтаж, за да може да имате 5 години гаранция. 5 годишната гаранция важи за абсолютно всички елементи на машината и е безусловна. Тук също така може да видите слънчевите колектори. Ние държим на склад абсолютно всякакъв вид слънчеви колектори. От плоски с различни размери до вакуумно тръбни, пак с различни размери. Както термосифонни системи с плоски колектори, така и термосифонни системи с вакуумно тръбни колектори. Под налягане и без налягане. Относно монтажа, относно гаранцията на термопомпите, която даваме, тя не случайно е 5 години. Ние произвеждаме тези машини и тези модели от над 10 години. Ползвали сме ги, тествали сме ги, нищо не е от вчера, нищо не е за утре. Можем да си позволим да дадем тази гаранция. Първо, защото знаем, че не се чупят толкова. Второ, защото винаги имаме всичко налично на склад. Не чакате за части. Ние не печелим от части. Дори извън гаранционно, ако нещо се щупи, то няма да струва 1000 лева, няма да го чакаме от централен склад в Европа или от централен склад в Източна Европа или от централен склад в Азия. Просто на следващия ден каквото идея идва и се ремонтира. Винаги налична на склад. Смятаме, че никой друг не предлага такава гаранция и сте добре дошли да ни се доверите. Няма да сбъркате.